Ако вашият диван е загубил свежия си вид, има петна, неприятна миризма или просто усещате, че вече не е достатъчно чист, ние сме тук, за да помогнем. Пране на дивани предлага професионално пране на дивани и мека мебел в Бургас и региона, директно на адреса на клиента. С времето всеки диван събира прах, замърсявания, акари и бактерии, които не се виждат с просто око. Домашното почистване често освежава само повърхността, но не може да премахне натрупаната мръсотия в дълбочина. Именно за това професионалното пране е най-доброто решение, когато искате реален резултат, по-добра хигиена и видима промяна още същия ден. Ние работим с специализирана техника и професионални препарати, които почистват в дълбочина, премахват петна, освежават тъканите и помагат за премахването на неприятните миризми. След обработката мебелите изглеждат по-чисти, по-свежи и значително по-приятни за използване. Нашата цел не е просто да изперем повърхността, а да върнем добрия вид, чистотата и комфорта на вашата мека мебел. Предлагаме пране на дивани, матраци, столове, футьойли, мокети, автомобилни тапицерии и мека мебел от различен тип. Работим както в домове, така и в ваканционни жилища, офиси, хотели, заведения, търговски обекти и други помещения. За нас няма значение дали става дума за единичен диван у дома или за по-голям обект с повече мебели и текстилни повърхности. Подхождаме с внимание към всеки детайл и се стараем всеки клиент да остане доволен от крайния резултат. През годините сме изградили доверие с коректна работа, постоянство и отношение към всеки клиент. Зад нас стоят над 1200 доволни клиента от Бургас и региона, над 450 сключени договора за периодично почистване и 9 години опит в сферата на професионалното почистване. Това е опит, който ни позволява да избираме правилния подход според вида на материята, степента на замърсяване и конкретните нужди на клиента. Ние знаем колко е важно домът или работното място да бъдат чисти, свежи и приятни. Чистият диван не е само въпрос на външен вид. Той е част от уюта, хигиената и комфорта в ежедневието. Когато меката мебел е добре почистена, цялото помещение изглежда по-подредено, по-свежо и по-приятно за живеене или работа.